Ами това е една риза рокля. В момента са доста популярни във всякакви разноцветности, всякакви варианти на дължина. Този на мен класически доста, ми допада. Дел. Съчетавам го ето с тези. Я да ги покажем тези кетчове. Мога да ти асистирам с тях. Стел. Тук можем да направим талия с коланчето, можем и да се лишим. Можем, освен това можем да навиваме ръкава, когато искаме да е с различна дължина. Може да се прави наслагване върху други дрехи, когато не искаме да е само като рокля. И прекрасно решение от страна на Поли отново с тези кецове, защото, както сме споменавали неколкократно, тенденцията много води към тях, и това е страхотен и пак минималистичен скандинавски. Вече. Говори на организаторите страхотна инициатива. Сега ще ги попитаме и тях повече за тази инициатива да ни... Кооперативна банка. Важният си ти. Провокативно. С мен Милена, 17:30 в неделя по България On Air. Дрехата е интересна. Така че това е ценното много. Изключително попадение. Мога да кажа, че това е моят личен фаворит в гардероба на Поли. А сега ви предлагам да отправим поглед на едно друго място, където с Тони срещнахме един дизайнер, който ни убеди, че в модата има място за Кошно без брада и коса, но прилича на мене, което... Има Така държавата умира. Бизнесът се оплаква. Помогна. Видяхме социалната ангажираност на бизнес. Последните години я вижда. Непредизвикан от негов съперник, този бърз тесен завой в края на старт-финалната права се оказа прекалено сериозен залък за... Началото да кажем какво за теб. Българските фенове на музиката днес имат повод да празнуват.